на сватба. Веднъж вълкът бродал из полето и гледа, в една нива пасе старо, мършево магаре. Бре, викнал вълкът, защо пасеш житото на хората? Лягай на земята да те ям. А, кумчо вълчо! Пристъпило насреща му магарето. Добре, че дойде. От сутринта те търся по дърво и камък. Моя стопанин вдига сватба, но си няма кум. Да ме прати да те намеря и да те поканя да му станеш кум. Приготвил е за тебе печени прасета, агънца, ядене, пиене, колкото искаш. Води ме тогава. Позасмял се вълкът. По-добър кум от мен няма да намериш. Как ще те водя? Рекло магарето. Ти не трябва да си мориш краката. Хайде, куме, качвай се на гърба ми. Аз ще те нося до селото. Яхнал вълкът магарето и тръгнали. Щом наближили селото, хората ги видели и се развикали. Вълк, вълк! И грабнали кой каквото намери. Тояги, вили, секири, втурнали се селяните от всички страни срещу госта от гората. Видиш ли, кумчо вълчо, рекло магарето, колко те почитат, цялото село излезе за да те посрещне. А защо идват стояги, вили и секири? Попитал вълкът. Такъв им е обичаят, така се срещат кумове, казал магарето. Налетели селяните върху вълка и здравата го набили. Едва се измъкнал той. Отишъл после на една поляна, седнал и започнал сам да се приказва. Биел се по главата и повтарял. Ох, ох, къде ти е умът? Защо ти трябваше да ходиш кум с магаре?